Най-висока е безработицата в община Самуил 22,8%. Следват Лозница 11 на 100, Кобрати Цар Калоян около 10%, Изперих 9,3%, Завет малко над 8 на 100 като най-низко е нивото в Община Разград 3,8%. През предходния месец 362-ма регистрирани безработни са започнали работа. Най-много са наетите в преработващата промишленост, търговията, хотелиерство и ресторантьорство, строителството, транспорта и хуманото здравеопазване. Най-голям дел свободни работни места в реалната економика са заявени в селското стопанство, следвани от преработващата индустрия и държавното управление. Най-търсените от бизнеса професии за периода са работници по събиране на отпадъци за селското, горското и рибното стопанство, търговията и охраната, както и персонал за едсослуги за населението. Търсят се и квалифицирани работници като металурзи и машиностроители.